Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, не се намествайте в финансовите проблеми на ваш приятел. Не бъдете прекалено откровени и не споделяйте бъдещите си планове. Телец, от сутринта ви чака труден и напрегнат ден, а и сте уморени. Предстои ви сериозна работа и провеждане на делови срещи, които са от огромно значение за вашите бъдещи планове. Близнаци, ще спечелите неочаквано пари от спешна задача, която ви поставяте в този ден. Решете дали е добре да поставите ново начало или е по-полезно за вас да се отдадете на рутините си служебни занимания. Рак, неочаквани събития може да нарушат спокойствието ви. Не се напрягайте, като се натоварите с допълнителна работа, която може да се окаже така доходна, както са ви казали. Откажете я. Лъв, сутринта не се сърдете, ако получите градивна критика, но не отговаряте на близките си и колегите с нападателно поведение. Тя ви помага успехът да ви изпълни със задоволство. Дева, трудностите в общуването на работното място са причина за разправи с вашите колеги. Настроението ви е променливо, но успехът няма да ви изостави, ако сте отговорни към задълженията си. Везни, на всяка цена отложете планираните делови срещи и разговори. Няма да бъдат успешни и предложените ви инвестиции, не рискувайте. Скорпион, вашите колеги се опитват да ви вменят неуспехи, но вие не се отказвайте от начинанията и ще пожените признанието, което заслужавате. Стрелец, тревожите се заради странното и обидно поведение на ваш колега, който отказва да се съобрази с новите правила на работното място, въпреки че те са причината да успявате в следващите дни. Козирог, предприемете промени, начинанията ви носят успех. Сутринта ще ви зарадва новина за приходи, ще бъде добра оценка на възможностите ви. Водолей, въпреки неприятностите сте се втурнали към мечтаната цел. Новите идеи са причина да не завършите започнатото. Съчетайте старите и новите си задачи, за да не се провалите заради неспазените срокове. Риби, финансовите постъпления, които ще реализирате днес, са причина за всеобща завист и ще ви принудят да прекратите отношенията си с вашите приятели. Отложете деловите срещи и разговорите, свързани с разискване на служебни проблеми. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.